Добър ден, прекрасни моите приятели! Днес съм в романтично настроение и разбира се, на романтично настроение искам да поговорим за хора, които над 50. Вчера една жена ми попита, може сте на 50 години правят ли секс, имат ли ерекция? Момичета, естествено, то тък му им започва тогава. На много мъже сексуалното настроение им идва по-късно, а най-сексапилните дами на 50+. Точно тогава вече няма страх от бременността, точно тогава последните години заминава, тя тогава жена е сочна. Тя е като есен, пълна с аромати, пълна желания, пълна с мръсни фантазии. Ако искаш мръсна фантазия, намери се жена на 50+. Хем умна, хем мъдра, хем можеща, много от тях в прекрасна форма и много по-поддържани и от млади жени, така че това е много добра възможност. На момента много модерно мъже, които са по-млади на 30-35 години, взимат 55 годишни жени. Защо е така? Точно с това. Те са мъдри, умни, интересни, не мрънкат. Зрели. С тях можеш да говориш, с тях можеш да пътуваш, тя не ти тъпи въпроси. Тя вече жена. И аз вярвам, че тази тенденция само ще се увеличава. Така че, скъпи дами, наслаждавайте се на младите жени. И младите мъже, ако вие сте по-възрастна жена. А дали е добре, ако нашия мъж доста по-възрастен от нас? Ох, тук може би някога имаш два мъже. Своя мъж и любовник по-млад. Защото те са по-възрастни мъже, вече имат статус, положение, умни, мъдри. Обаче не винаги и не всички наистина сексуално активни. Така че Виагра или някакви такива подобни витаминчета за мъжете е полезно изобретение. Опитвайте, пробвайте. Само да внимавате да няма като и по филмите, че след това припадат. Но понякога това е важно, да включиш някакъв допълнителния допинг в отношение. Това да му дава самочувствие. Защото ако мъж веднъж не му стане или му падна, след това той започне да се притеснява всеки път от това нещо. Така че, понякога ако взимаш витамин за члена и му става, той се успокоява и други път го прави доста по-лесно. Така че не е толкова страшно. Пробвайте. Възраст не е ограничен за любовта. Може да обичаме на 50 и на 100. В история има много донжуани, които бяха доста по-възрастни и правиха уникален секс. Експериментирайте, пробвайте и тествайте. Секс на всеки години може да бъде уникален. Познавам хора, които на 50 започнаха да правят секс. И познавам мъжни, които чак на 50 вече знаят как да привлекат и да задържат мъж. Жени, бъдете павови, а мъже, бъдете смели. Съблазнявате своите жени. Повече за интересни практики и техники може да намерите в нашата страница Доктор Ко, на Фейсбук, както и в моята нова книга 33 дни към щастие. За жените това е Библия. Ще промениш своя живот и съвсем по нов начин ще разбереш как да реагираш на изневяри, как да имаш моногамна връзка, как да цениш себе си, как да имаш достоинство да бъдеш жена. Всичко това в една книга. Сайт natalia.bg ще намериш практики и съвети. Пожелавам ви прекрасни празници!